Искаш да направиш поръчка за 150 лева и да изпълниш първа стъпка за прахосмокачката? Ето как с любими продукти, нужни всеки ден на супер изгодни цени. Започваме с нещо, което всяка жена оценява. Феминел интимен гел. Нежна грижа и свежест всеки ден. Продължаваме с фондютена с минерали. Дълготраен с естествен финиш и SPF защита. Перфектен за ежедневието. Следва здраве в кутия. Уелосов е комбиниран комплект, който съдържа витамини, минерали, омега-3 и антиоксиданти. Само за 58 лева в каталога и си заслужава всяка стотинка. Да не забравяме за него. Парфюм е клас стайл, стилен, елегантен мъжки аромат и за финала нещо сладко за теб. Cherry on Top, женствен игрив парфюм, който оставя впечатление дълго време. Всичко това прави приблизително 153 лева и ти носи изпълнена първа стъпка за прахосмокачката или иначе казано за четката на прахосмокачката. Комбинирай с приятелка, спечели сърца и участвай. Готова ли си? В първия коментар ще ти дам още един вариант за твоята първа стъпка за четката с цели 15 продукта. Напиши в коментар кое от тези неща не използваш.